Здравейте! Прави една бърза презентация на поредното рокче, вкарано от нас. Най-високото ниво на оборудване SL 2018 година. Разполага с абсолютно всички екстри за модела, като 4 камери плюс 360, D-Stronic, изцяло LED осветление, LED дневни светлини, LED къси, LED дълги. Колата е с двуцветни 19 джанти, обута на почти нови всесезонни гуми. Количката е страхотна, на реални малко над 100 000 км. Имаме пуснат Carfax, разполагаме с снимки от търга, така че колата е напълно доказуема, както всичките останали коли, които продаваме. Един чудесен семейен SUV, който е с легендарния, вече бих казал, 2.5 бензинов агрегат, 4 цилиндров, подходящ на газов инжекцион, без никакъв проблем, адаптира се чудесно. Ето я количката и отвътре, на напълно реални и проследими 108 000 км. Мемори и седалки, както вече казах, абсолютно всички възможни екстри за модела, подгрев на волан, подгрев на седалки и така нататък. Изключително запазен перфориран кожен салон. Колата е с Apple CarPlay и Android Auto. 4 камери, както казах, плюс 360. Bose музика. Просто количката е идеална за хора, които знаят какво купуват, искат да нямат изненади, да вземат кола на реални километри, без нищо скрито, покрито и така нататък, които за съжаление често се среща при търговците в България. Благодаря ви. За повече информация на посочения телефон и ще ви обясня по-подробно какво трябва.